Казвам се Михаил Ненов, директор съм на основно училище Александър Георгиев Коджаков-Алията в град Бургас. Казвам се Катерина Казашка, на 40 години съм, имам две дъщери, едната е на 2,5, а другата е на 9 и е в 3 клас. На табелата в ръцете ми пише родители до тук. На входа на училищата не трябва да има такива табели. Само като я гледам се разплаквам, едва се сдържам. 3 възможни причини един директор да сложи табела родителите до тук. Да не се внасят много зарази. Може би е много трудно да се прецени кой е родител и кой е външен човек, непознат. Да не нарушават ритъма на училищните часове. Честно казано, аз никога не бих поставил такава табела, но ако се замисля за това какво би докарало един колега, директор или един училищен колектив да постави такава табела, може би от една страна става въпрос за предпазване на учебния процес от едно вмешателство. В един момент родителя става източник на разсейване, на детето започва да го търси, да не иска да се раздели с него, особено по-мъничките деца. И в един момент то не може да премине от тази си роля на дете в ролята на ученика, която има своите собствени изисквания. Да има такава табела звучи като оставете си децата тук и довиждане. Може би да има някакво усещане за общност, родителите да се чувстват добре дошли в училищата. Такава табела приравнява родителите към други неща, забранени с табели в училище, като оръжията, домашните любимци, цигарите, сладоледа. Като родител аз смятам, че родителя има място в училище. Това вярно ли е или невярно? Категорично е така. Всъщност родителя е изключително важна част от училището, защото всички заедно имаме една и съща цел – да помагаме на тези деца да се развиват. В крайна сметка и ти, и аз сме хората от миналото, които имат невероятния шанс да се срещнат с хората на бъдещето и да им помогнат, като споделят своя опит. Аз мятам, че родителите имат място в училище и дори си представям, че някои от нас като родители биха допринесли дори за учебния процес, за общуването с децата. Родителите за едно училище трябва да бъдат партньори. Един родител може да помогне на един учител, като се опитва първо да изслуша и страната на учителя, когато има конфликт. Като директор аз вярвам, че родителите имат място в училище. Вярно или невярно? Вярно е. Напълно вярно и даже мисля, че е задължително родителите да участват в организацията на училището, в това да си общуват самите родители помежду си, да имат по-умерено близки отношения с учителите, дори с директора. Със сигурност е много важно да общуваме, защото именно тогава можем много ясно да поставим целите, които искаме да постигнем. Нашите деца се развиват от 1 до 12 клас. Заедно с тях се развиваме и ние, развиват се и нашите отношения. И ако наистина няма диалог, тогава всички живеем в едни паралелни вселени, които не се срещат никога, а децата стават заложник на това и всъщност води до конфликти. Може да помага на учителя посредством някакви занимания дори вкъщи с детето си, ако това е нужно, с насоки за трудностите, може би в характера на децата си, специфики, които те имат, за да може учителя да се ориентира. Родителите трябва да бъдат онези активни участници, които да подпомагат развитието на децата, развитието на цялата училищна общност, защото те са част от нея. Аз мисля, че 3 причини един родител да не иска да участва в училищни мероприятия са. Може би най-важната е това, че се сравнява с останалите родители и го е страх да не се изложи. Друга причина е свързана с това, че самото училищно мероприятие изисква огромни усилия и понякога родителя не е готов да ги положи. Друга такава причина може би е, че самото училище по един или друг начин го отблъсква, когато изземва определени функции в организацията на училищния живот.
Според мен има родители, които наистина искат да участват, но не участват, защото се сравняват. Понякога има усещане в някой, че участието в училищните дейности е малко като подмазвачество, нали? Сякаш се подмазваш на учителите, на директорите, за да се по-добре детето ти. А понякога наистина е дистанцията на самото училище, нали? На това, че стоите малко навън от тук. Родителите могат да бъдат активни участници в училищния живот чрез всичко онова, с което те допринасят за развитието на своите деца. Възпитанието, развиването на техните интереси. Учителите искат училището да даде на децата. Довършете изречението. Знания, ценности. Колебая се между умения и възпитание, така че може би и двете. И усещане за група, за общност, може би, за екип. Нещо, което ние винаги се опитваме да дадем на децата е с една дума бъдеще. И наистина най-важните умения, които трябва да им дадем са на първо място екипност, общност, това да могат да се подкрепят в трудностите, с които се срещат. И разбира се, целият онзи комплекс от умения, като творческо мислене, като предприемчивост, които да ги накарат да създадат онзи свят, в който ще живеят. Училището на бъдещето изглежда по-модерно. Училището на бъдещето не е знание, а преживяване. Училището на бъдещето е най-близкия симулационен модел на живота, който всички живеем. Като родител, аз искам училището да даде на децата ми, довършете изречението. На първо място самочувствие. И в своята ежедневна комуникация най-често усещам онази загриженост децата да бъдат едни наистина уверени хора с самочувствие и, разбира се, конкурентни умения. Конкурентоспособността е другото много важно нещо, което родителите очакват да дадем на техните деца. Аз като родител много ми се иска училището да предложи на моите деца една увереност, адаптивност към новото, нали? Т.е. да не ги е страх от грешки, от провали, да разбират, че това е, не знам, част от учебния процес, може би. И понякога много ме е страх, понеже аз, може би, така съм учила като малка, тази училищна система да не смачка креативния им дух. Много ми се иска това да го няма в училище. Да се виждат очи в очи учениците с учителите, малко по-освободено, т.е. детето да може да вземе въздух, особено за малките деца, които им е много трудно да се структурират в рамките на съвременната образователна система. Двата най-големи проблема на учителите спрямо родителите са: има такива родители, които си мислят, че знаят повече от всички учители по всичко, и това е много трудно за някой, който все пак това би трябвало да е му експертната област. И другото може би е страха на родителите за децата им. Всъщност и учителите, и родителите виждат различни парчета от пъзела, но никога или в много редки случаи успяват да си сглобят пълната картинка. Родители вижда детето основно в семейната среда, участва в семейния живот, докато в училище той участва в един много по-голям социален живот, където то се среща с различни предизвикателства, попада в различни ситуации, които в семейната среда не му се случват. И често пъти, когато учителите и родителите разговарят за едно дете, се стигат до любимата реплика: "Това не е моето дете." И двете гледни точки са абсолютно верни и е много важно да се научим да ги приемаме. Да, вашето дете в къщи се държи така, но пък в училище е абсолютно възможно да се държи по коренно различен начин. Когато учителят, директора се държи грубо и неуважително, родителят трябва на първо място да говори и с учителя, и с директора по отношение на ценностите, които всички ние в училищната общност сме се съгласили да изповядваме. Когато детето възприеме дадено поведение като грубо или като агресивно, истината е, че това е неговата собствена реалност. И наистина е много важно да се изяснят всички обстоятелства. Аз мисля, че
Може би родителя първото, което трябва да направи, е да запази самообладание преди да изпадне в някаква паника и да се опита да общува. И мисля, че това би било по-лесно, ако има по-добър диалог между учители и родители. Когато родителят се държи грубо или неуважително в училище, учителят или директорът трябва да... Първо трябва да се успокои, нали, да овладее собствените, за да не ескалират нещата. И след което, може би, трябва да потърси някакво съдействие, дали от директора, нали, или от други учители, други родители, да се опита да потърси диалог. Може би да остави, да помоли родителя да дойде в друг ден, нали, в който нещата са по-спокойни, или да го покани да се успокои, т.е. да го покани в някакво място в училището, където да седнем, да успокоим страстите, в което задължително трябва да има и трети човек, който просто да помага на това да се успокояват нещата, защото понякога, бидейки хора отвъд учители и родители, ние ескалираме от себе си нещата. И ако коя да е от страните, учител, родител, не може да се спре, е хубаво да има някой, който да им помогне. И на двете, за да протече диалога и да се види какъв всъщност е проблема, какъв е конфликта между тях. Или как е свързано това с детето. Наистина е много важно в такъв момент човек да запази самообладание. И нещото, което аз лично правя, е да не чувам гнева, да чувам причините за него. Защото често пъти, когато родителят се държи грубо или агресивно, зад тази грубост и агресивност стои един страх, една ранимост, най-често свързана с детето му. Според мен родителите ще имат повече доверие на учителите, ако познават работата им, ако общуват с тях и говорят постоянно за целите, които учителят си поставя спрямо детето в контекста на класа, спрямо детето в контекста на училищната общност. Ако заедно говорят за силните и слабите страни на детето, за онези области, в които се нуждае от подобрение, или пък онези области, в които има невероятния шанс да блесне. Тогава всички ще бъдем на една и съща страница и доверието изниква по един абсолютно естествен начин. Поред мен би било много полезно да има някаква възможност родителя да има достъп до учителите, спокоен достъп, с който да може да седне да изговори в някакво време своите притеснения, своите страхове, своите трудности и същевременно учителя, директора или останалите професионалисти от училищата да могат да му върнат обратна връзка. Според мен, учителите ще имат повече доверие на родителите, ако ако ги опознаят по-добре, защото когато един учител познава по-добре родителите, той ще знае как по-добре да общува с тях, как да се справят заедно с трудностите, независимо дали те касаят едно конкретно дете или трудности между много деца, които често възникват най-вероятно в училище. Наистина е много важен директният контакт между учителя и родителя, защото много често това недоверие се поражда от обстоятелството, че комуникацията между учителя и родителя става опосредствена чрез детето. В живота родителя е родител, онзи, който помага за развитието на детето, онзи, който му дава основния ценностен компас, който по-нататък ще му помага в живота, и съответно онзи партньор на учителя, който помага за цялостното израстване и развитието на умението на детето. За моят събеседник мисля, че беше симпатичен човек. Моят събеседник е изключително вгледан в развитието на детето си родител. Много ми се иска да вярвам, че директора в училището на моята дъщеря е такъв човек, с който нямаш усещане за дистанция, че можеш да отидеш, да говориш с него открито, да изложиш своята гледна точка. Човек, който има изключително отворен ум и готов да вижда различни гледни точки. И да го питаш за решения на проблемите си, на тревогите си, на страховете си.